Да. Мали. Рея, вътре. Давай, Рея. Айде вътре. Вътре, момиче. 3 май ще се къпа в язовира. Да. Гледай го това. Айде влизи, Александра, но не можеш. Не, Александро. Рея, айде вътре. Гледай го това малкото, верно. Рея, айде във водата, момиче. Айде. Рея, айде във водата. Айде, де. Рея, айде. Рея, айде във водата. Айде, момиче. Айде. Айде във водата, момиче. Айде във водата. Айде във водата. Рея, бе. Айде във водата. Какво си тъпо, парче? Айде, момиче. Айде. Тук, Рея. Айде, де. Рея, айде. Айде, Рея. Рея, айде. Александра, викни я, де. Рея, Бръмбър. Това да видиш, Бръмбър. Я стъпи във водата. Айде, бе, мързело куче. Дай ще храна. Дори кучето не е толкова лудо, колкото кокоче да влезне. Ай, сирма, водата бутна. Да. Крисо, айде идвай. Виждаш ли? Александра, ще пропаднеш. Рея, айде във водата, момиче.